Управляващите от ППДБ предлагат да бъде въведен таван на обезщетенията при пенсиониране в държавните фирми. Основният мотив е, че в момента част от дружествата раздават бонуси в размер на между 20 и 30 брутни заплати, като сумата за един пенсионер надхвърля 250 хиляди лева. Срещу поправката се обявиха от синдикатите, които смятат, че не трябва да бъдат ограничавани придобивките на служителите. Таван от 12 заплати при пенсиониране предлагат от ППДБ за държавните предприятия. В момента в Кодекса за труда е записано, че минимума на заплатите, които получават служителите при пенсиониране е 2, при стаж под 10 години и 6 след това. Горна граница обаче няма. С колективни трудови договори държавни предприятия или общински, публична държавна общинска собственост, могат да си гласуват много по-голям размер като брой заплати, което води до абсурди от типа на служители в държавно предприятие при пенсионирането си да получават еднократен бонус в размер на над 370 хиляди лева. Това за българските стандарти е нереално високо обезщетение. Държавните компании са 265, в които работят над 120 хиляди души. Половината от тях са дружества с ограничена отговорност, 43% акционерни дружества, а едва 7 са държавни предприятия като статут. Собственият капитал на всички компании с повече от 50% държавно участие е близо 27 милиарда лева. Най-големите дружества по критерия собствен капитал са от сферата на енергетиката. Когато едно дружество е печелившо, заплатите съответно са по-големи. Ние не коментираме това. Говорим единствено обезпеченията при пенсиониране, които за нормалните граждани обикновено варират между 2 и 6 заплати, а тук говорим за 25, 30 и повече заплати. Остро срещу предложенията на управляващите възразиха от синдикатите. Винаги се води някаква борба за орязване на социални придобивки. Всяко едно от тия възнаграждение в кавички при пенсиониране или някакъв друг вид допълнително стимулиране на работещите има своя социален, икономически и житейски смисъл. Това е нелогично. Това е поредното орязване на социални придобивки. В поправките на Закона за публичните предприятия е дадено като фрапиращ пример Държавното предприятие за управление на полетите. По данни на депутатите, в дружеството за последните 5 години са изплатени като обезщетения близо 20 милиона лева. За последната година 4 души са си поделили близо 1 милион. Потърсихме за коментар дружеството, но не получихме отговор. Означава, че има оставена врата в закона, през която могат и други да се възползват. Дори да не са се сетили в момента, те утре могат да си го направят. Закона не ги ограничава в момента. Разбирате, няма. Само небето е таван. От КТ Подкрепа ще подготвят свое становище по законопроекта. В крайна сметка, вида собственост не предопределя стреса на работата и качеството на работата, затова има категории труд. Така че тук по-скоро водещо е какъв е характера на самата работа. В момента право да получават по 20 заплати при пенсиониране имат полицаите, военните и работещите в съдебната система. Новото ограничение няма да засегне тези сектори, като управляващите са склонни на компромиси в размера на тавана. В хода на дебатите в комисия и в пленарна зала този размер, дали ще бъде 12, дали ще бъде 10, дали ще бъде 15, ще се обсъжда и може да претърпи корекции. Това е просто предложението. Идеята на това е да има просто горна граница. Предстои законопроектът да бъде разпределен в комисия.